3 март, поредна дата в календара, не всъщност се започва от нея. След петколните шамари, трибакерникът горд се вее. И въпреки, че по Балкана кръвта геройска още лепне, боли от сейналата рана, без чувства сълзи оттекват. Родино моя след кланета и гаврата им с твоята чест, ти пазиш място под небето и отстояваш го до днес. Снагата си безброй могили, нападналите ти покри, ала намираш още сили, глава пред ноша не склони. И нека тази дата спомня и никога да не повтаря белезите петвековни на оцелялата България. Тя е скъпа родина, красива и мила страна. Небето и грева в синьо и си има вулкан планина. Тук родих се, тук ще стана, но дори да пътувам света, по-безценно тронното няма за мен, България е една на света. На този ден се прекланяме пред величието на българския дух, пред саможертвата на героите, отдали живота си за свободата на Отечеството. Споменаваме славните им имена: апостола на свободата Васил Левски, войводите Христо Ботев, Георги Бенковски, Панайот Волов, Хаджи Димитър и Стоян Войвода, опълченците, хилядите безименни герои, чиято кръв обагри бойните полета. 3 март е не просто дата, а символ на националното ни единение, на силата и волята на българите да отстояват своята свобода и самоопределение. Нека помним заветите на предците ни, нека бъдем достойни наследници на тяхната слава. Днес, когато България е изправена пред нови изпитания, е важно да съхраним единството си, да се уповаваме на силата на българския дух и да работим за по-доброто бъдеще на родината. Нека помним, че България е над всичко. Честит 3 март! Да живее България! А сега нека поканим на сцената кмета на община Левски. Господин Ванков, скъпи сънародници, скъпи съграждани, гости на село Козар Белене, в днешния велик за нас, българите, 3 март, 146 години ни делят от оня 3 март, когато се ражда Сан-Стефанска България. Когато освободителната за нас руско-турска война завършва с мирен договор пред стените на Цариград. И ние, българите, след 500 години получаваме правото на държавно име на картата на Европа. На картата на Югоизточна Европа се появява третата българска държава, нашето отечество. Хиляди са загиналите за свободата. В тези 5 века нашият народ мъченик и за ден не преклони глава пред поробителя си. И за ден не престана да мечтае да бъде свободен. Над българските училища да се вее българско знаме. Този ден, 3 март, ни носи
онова мило чувство към руския народ, към хилядите руски войни, които оставиха костите си по бойните полета на България за свободата на братята българи, на братята по вяра. Този ден ни обединява и заради подвига на хилядите ни знайни и незнайни борци за национално освобождение, революционери. Заради тях на този ден ние трябва да сме по-единни от всякога, защото този ден ни донесе свободна майка България, какъвто беше техният висш идеал, за каквото те харизаха главите си. Честит да е националният ни празник, скъпи съграждани! Бог да пази България в днешните смутни времена. Великите сили винаги са имали множество интереси тук, на нашата територия. На тази земя като човешка длан, на която Аспарух заби копието си преди повече от 1300 години и каза: тук ще живее българския род. Но нашия род, българите, винаги сме били на висотата да отстояваме нашата родина, нашето отечество. Тогава през 1978 година с много насмешка великите сили са се отнасяли към раждащата се българска държавност. Казвали са: знаете ли, един стрелочник не могат да намерят българите по Киршовската железница да назначат, вие държава ще им устройвате. Но българите показаха, че могат. За година-две създадоха училища, читалища, конституция, една от най-прогресивните по това време за Европа. И армия, която само след 5 години устояваше националният идеал. Сан-Стефанска България, обединението на свободни Мизия, Тракия и Македония. Скъпи сънародници, за този национален идеал мечтаем и до днес. И този национален идеал се роди тогава, на 3 март 1878 година в Сан-Стефано под стените на Цариград. Да бъдем и днес достойни за висотата на този идеал. Да обичаме родината си тъй, както предците, които положиха живота си пред нейния олтар. Честит празник! Честит празник от мен! Живи и здрави! Да живее България!
вечно. Чужди хора, чужди клянти лило, ти държи облечение бяло, жити страчето на видяло. Ти държи облечение бяло, жити страчето на видяло. Ой,
шепнат за хайдути, шепнат за хаджи Димитър, за войводите прочути. Водят разговор листата и за Стефан Караджата. Славят старите дървета, Филип Точилата чета. Дъб столетен склон потрепне и за Левски ми нашепне, как дошъл от път далечен, калайджия преоблечен, а се върнал с дрехи нови, уж е най-богат търговец, люлеци ми шумолят, поклони се в този кът, води битка за народа, Христо Ботев, млад войвода. На хайдути за борбите, вред ми шепнат планините. Райна княгиня, изпа на гюрище тропот извън, турска потеря смувала навън, а за народа, за своята родина, знаме дошивала райна княгиня. Смело държала иглата в ръце, диплела нежно плата до сърце, чакала пушка да пукне в гората, тихичко пеела за свободата. Бързо се нижели бот подир бот, знаме дошивала райна княгиня, знаме Копринено, знаме Светиня. Пукнали пушки в хайдушки гори, скокнала радостно райна зори, дружно с юнаците песен запяла, скъпото знаме високо развяла. 3 март, преславен ден, празник скъп на свободата, нека погледи светем и целуни знамената, стари бойни знамена на хайдушките дружини, водили са на една битка в робските години, неста или огнен дъх, път поема знамената към най-българския връх, връх шипка на свободата.
плаха, Чичо Австрия, сбрадва на червия ръби. А тази ночи ми ме беше сняг, само обаче си стига и сте обаче айдиха ю. Баба ми пострахната златла и кръвта му тече и в нашия качур. Мене не заплаха бяхто